Да, айде как лети хвърчилото без никакъв вятър. Okay. Навънка няма никакъв вятър в момента. I repeat, it's fun. А-а, ти изтърва връвта. I let go on the string on accident. Да. Here, 1 second. Тончо, хвърчилото лети ли хубаво? Да, обаче трябва вятър да има. Ние нямаме сега никакъв вятър навънка. Yeah. That's not raining or wind. Готов ли се? Айде, пак тръгна да лети. Трябва да изчакаме да има малко вятър обаче. Айде почивка. Plane has landed. Да, браво.